отваряме кейсчета с разни скинове на оръжие на CSGO и ще видим какво ще ми се падне от първия контейнер, както пише тук. Но се ги четам за кейсове. Добре, от първото е добре. SG 553 ултравиолетово. Така, Shadow Case. О, какви сте яки ножи. Ого, майки се има много яко оръжие. И... what the fuck. Yes. You guys hate blue color. Не го хейтвам, харесвам. Huntsman. О, Huntsman Knife е тук. Ще да се пълнасимите. Остани! Добре, и представящото е яко траген, green button. Тук съм го направил по-високо, защото нали пише бандикам отгоре да не ми закрива оръжията. Ова. Не изглежда готово looking. Така. За него да се падне 50-то модул. Ова. И какво става? Сега. New Life. Ого. Тук са много яки оръжия. АВП. Чакай, това не е АВП. Ох, малко, защо се шашнах така, знаете ли? Кеф ми стана, че ми се падна АВП, пък това не било АВП, а пък SSG, MLG. Това. Да. Фотик зон. Топче, дръж ме лаптопче. Yes. Така. Продължавам с Winter Offensive. Азимов. Емката Азимов. Още един бизон. Това е ужасно. Push it. Стой. Сега. И отварям още 4 кейса и ми свършват парите в силна. И така. Колко има да играя с тия скинове. Сега Shadow скина. Не, това го отворя. Все пак да си търсим пак късмета. Стой! Yes! Това е много як скин. Един мой приятел го има. Просто идеален скин. Ого, АВП Азимов! Моля те. АВП Азимов. Става и това. Jump for Toy. И така, последния, който ще е Breakout. Ого, тук има Butterfly Knife. Добре. Аз стоя тук, не.
последното ще спомням късмета и това е. Окей, добре, това ще запомня, знаех си. Добре, това ще бъде всичко толкова, надявам се ви хареса клипа. Ако е така, харесате го, оставете по един коментар и ако може да снимате CSGO, ще видите скиловете.